Здравейте! Извинявам се първо, че съм се случила, но вчера имахме лек инцидент, но така е в нашата професия. Завършихме пореден обект в град София. Тук монтирахме PVC дограма Рехао. Състроен стъклопакет, кастъпъл отвътре, бяло по средата и 4 сезона стъкло отвън с топъл дистанционер. Прозорците са 100% отваряеми, с двуосови механизми. Сложили сме комарници с двоен профил, защото са доста високи, прозорците са около 2 метра. Щетите са минимално отвътре, отвънка нямаме никакви щети. По периферията на дограмата сме залепили самораздувна лепенка или комплибант, за да обере фугата, която се получава, понеже тук имаме предварително сложена изолация. Тук минахме просто стара дограма. И ето как самораздувната лепенка е обрала тая фуга, която се получава. От тук вече не може да проникне нито влага, нито въздух. И от нашите любими плъзгащи системи е МФ50, 2 броя. Пак са строен стъклопакет с топъл дистанционер, с плъзгащи комарници. Размерите са взети идеално точно. Пак имаме самораздувна лепенка, която е обрала фугата. Това е от нас. Ако искате да виждате още такива видеа, последвайте.